Здравейте, аз съм Адрана и добре дошли обратно в моя YouTube канал. Имам неразбирателство с моя телефон. Гледам накриво, но... Да, за тези, които не знаят, не снимам с камера и се получава доста неприятно нещо. В момента гледам някаква жена как си прибира дрехите от простора. Много интересни рандъм факти. Днешната тема на видеото е влог от рождения ми ден, както знаете или не знаете, не знам, зависи дали ме следите от повече време. Аз имам рожден ден на 18 октомври, зодия-Везни съм. И разбира се, че ще обработя влога почти 2 месеца, не, 1 месец и половина по-късно, защото това все пак съм аз и всичко трябва да се случи с закъснение. Аз имах рожден ден на 18, но си празнувах, мисля, че на 20. Като ще видите влоги от самия ми рожден ден и от празнуването. Влога стана доста дълъг, не очаквах, наистина снимах доста неща, но не съм включила подаръците от празненството, защото съм включила доста други подаръци, които са ми подарени, но не от самото празнуване. Много благодаря на всички за милите подаръци, наистина всичко използвам, всичко ми хареса. Но първо, че когато снимах това видео съм супер изморена и може би ще го кача в Инстаграм, но не се получи чак толкова добре и на всичкото отгоре ще вземе доста голяма част от влога. Не казвам, че това е малко важно. Подаръците, които ми бяха подарени, много благодаря за тях, но просто щях да... Видеото ще стане 40 минути, а тези кадри не са особено добри. Евентуално ще може да ги видите в Инстаграма ми, който ще напиша тук, както и TikTok профили, които имаме и така нататък. Не съм сигурна на 100%, че ще кача подаръците, но още, може би за 10-ти път казвам, много благодаря на всички за милите подаръци и пожелания. Сега ви пожелавам приятно гледане. Току-що си гледах интрото и през цялото време камерата е по този начин. Защо? Все пак приятно гледане. Нека да игнорираме, че съм си сложила така камерата, няма значение. Деня започна много приятно с изненада от родителите ми. Наистина тук много съм щастлива, защото виждам подаръци, виждам, че са ми взели кексче, направено от баба. И сложили свещичка и така като ти започне рождения ден е много приятно. Виждате, че е тъмно, тъй като аз за училище ставам по-тъмно. Това е анбоксинга на подаръците, като доста ми харесаха. По-напред в видеото ще видите какви са именно те. Много благодаря на родителите ми за тази изненада. Една част от подаръците аз съм си я поискала, друга част те са ми избрали и мисля, че наистина са ми оцелили вкуса. Тук вече преминаваме към следващата стъпка, именно да се оправим за училище. Първо си махнах плитките и после се изкъпах, но поради някаква причина съм ви показала първо душ гела, който използвам. Но както и да е, това не е от чак толкова голямо значение кой душ гела, който използвам, тъй като доста често сменям душ геловете. Но този ми е един от любимите. А това е и закуската. Приключих училище, обаче забравих да снимам и сега съм пред на моята приятелка в хода. Ние живеем една до друга. Така сега с Мария. Игнорим как е облечена в момента, просто слезе за малко. Да, то е зима. Да, то е зима, тя е, гледайте. Почехли, страхотно, като модна икона. И се видяхме за малко и сега се качвам горе, защото съм гладна и ми е студено. А тя яде бомбон. Ето го нейния вход. Не, няма да покажа. Това е моята стена. Това е нейната. Моята е розовичка. Твоята е бяла.
Така, вече съм вкъщи, сега ще ви покажа част от подаръците, защото друга част са за пране. Говоря конкретно за дрехите, защото да, но вие сте видяли, имаше пуловер. Та, сега, преминаваме напред към самите неща. Първото нещо, по принцип не бяха натъпкани, така просто сега сложени в една тъпа. Първото нещо, което хващам, ето тази чанта. Хора, аз нямам таки много чанти, но никога няма да ми е в повече още една. Като искам да видите колко е красива. Като не е само така, има си каишка, мисля, че се води, която сега ще сложим. Просто сутринта нямах абсолютно никакво време. Така че... Между другото, тук съм отцапана с боя, ако се чудите, просто имахме рисуване. Така, сега тук това малко е объркано. Мисля, че го разбрах. Да. Така, ето се... Така, преминаваме напред към следващото нещо. Това е зарядното, което сега ще анбоксна. То е 2 метра, мисля, че, или нещо такова. И е розово, както... видяхте вече където го отварях. Сега. Брат ми има същото, обаче в друг цвят, мисля, че черен или сив. И буквално от тук, сега ще покажа какво направих. От долу е контакта на земята и буквално може да си стига догоре, до горния етаж. Което е много добре, защото на нас точно такива зарядни ни трябват, тъй като е гадно, когато нямаш батерия и искаш да се качиш нагоре на етаж на всичкото отгоре, ако искаш да седнеш на някакво конкретно място в къщи, а там няма кабел, контакт. Това е много добре. Много ми харесва цвета, аз обожавам розово. Най-любимите ми цветове са бяло, лилаво, тук също, ама това по-скоро е розово, май не, лилаво е. Нещо между розово и лилаво. Най-любимите ми цветове са лилаво, розово и синьо. Ето тук имаме лилаво и розово. Така. Ето го. Като то е такова, все едно е въже. И както виждате, мисля, че 2 метра би трябвало да има. Не знам точно колко е, но нещо такова. Не, по-малко от 2 метра, но както и да е. Следващото нещо е такава карта, която е за повече мегабайти или гигабайти. Това е много добър въпрос. Но просто нямам достатъчно памет в телефона и исках от много време такава карта. И вече получих такава карта. I like it. То даже не е карта ми. Да, колко пъти ще кажем думата карта. Мисля, че това е последното, ако не се лъжа. Спирала. Аз по принцип си използвам такава спирала. Да. Сега ще анбоксна и нея. В принцип използвам такава спирала, но ми свърши. И тази е Данил. С извита четка. Даже в момента съм с такава спирала и съм си сложила супер малко, да изглежда естествено за училище. Наистина доста добре изглежда. Реално други неща май няма. Много благодаря на моите родители, на моята баба, като цяло на моите близки, които ми подаряват всичките тези подаръци и ме карат да се чувствам, че това е моя си празник. Сега обаче трябва да ходя да ям, защото съм много гладна. Изглежда малко натъпкано, но това ми е рафта за чанти. Тук също имам. Но и намерих ето тук място. Така. Имам една ужасна черта, че постоянно си цапам препонетата. Ето тук това съм цапала.
Това портмоне също виждате, че не е в най-доброто си състояние. Просто използвам постоянно и навсякъде цапам, което е доста кофти. Между другото, това ми беше подарък за миналия рожден ден и още си пазя кутийката. Да, игнорирайте тук, просто от сутринта ги оставих. Още си пазя кутийката, защото може да съхранявам някакви неща вътре, да ги държа там. Защото тук, където са ми гримовете, нямам място за чак толкова много неща. И вътре съм си сложила едно огледало, което е между другото от Мимито, която видяхте преди малко. Тя беше ходила в Турция и ми подари това огледало. Също така и такива щипки, мигли, които не използвам в ежедневието си и всякакви такива неща. И е много удобна, защото е мъничка. Така, аз се наядох и сега си лягам да поспя, защото съм както вчера видяхте среднощния влог и днес мисля, че казах няколко пъти, че съм спала 4-5 часа. Не знам, просто не можех да заспя. Легнах си в 12 без 15 и заспах към 1:30. Но сега ще поспя малко и тъкмо кога ще си лягам. Да, тук са нещата от подаръците. Тъпек на слънце. Ето. Така му се види повече тук, че е светло. И така. Аз обичам да вали, но не прекалено често. И днес хем валеше, чайте, че пак не гледам в камерата. Хем валеше, хем сега е слънчев, който е добре. По-добре е, че всъщност валеше сутринта, тъй като аз обичам на училище, като съм да не е чак толкова слънчево, ми да вали такова. Не знам дали съм само аз, може да ви звучи странно, но сега ще си пече слънце. Вече се наспах и вече е тъмно, както виждате. И сега ще уча и по-късно ще вечеряме. Като се чудих дали да отидем на ресторант или да ядем в къщи с Кариди. Аз исках да игнорирайте там на брат ми дрехите. Аз много исках майка ми да ми направи с Кариди и предпочетох да хапнем в къщи и сега мама прави с Кариди. Аз обожавам. Това ми е една от най-любимите храни. И сега нямам търпение вече да вечеряме. По принцип аз ям често с Кариди, просто винаги им се наслаждавам страшно много, тъй като просто ги обожавам. И мога реално само това да ям. Нали, изразно казвам, но наистина мога само това да ям. Сега започвам да уча. Това е тате. Тате. И ще ви се включа, може би, когато си научили, ще ви покажа какво уча. Не знам. Имам да науча този урок. Този. Сега слизам да се видя с Мария много за кратко. Но Марийке, пак ли си почехли чорапи? Ти си пак с... Това е и вечерята, която беше просто уникална. Мамо, благодаря. Здравейте, днес е петък и аз в момента се прибирам от училище. В момента съм в входа и се качвам. И, чак да падна, има асансьор за тази работа, но аз не го използвам. И сега ще видя тортата, която баба направи. Ще бъде нещо в такъв цвят. Така че, хайде да влизаме. Също така, днес след училище имаше ни котки в двора, 2, които видях. Си раздадох закуската на тях и можех да ви снимам, защото котките бяха много красиви. Но просто забравих. Така, това е тортата, много е красива, баба, както ви казах, я направи и точно така, както исках е направена, като тук ми пише името и е много красива просто. Така има кексчета, които сега ще видя и аз за пръв път. О, майко! Вижте колко са красиви. Ще бъдат доста вкусни. Аз съм яла такива. Баба прави доста често. Погледнете. Благодарих няколко пъти. Ще й благодаря в това видео, просто защото нещата са много красиви. И това е един от подаръците ми от нея за рождения ми ден. И просто забелязвам, че съм отцапана през цялото време. С крем.
Не е от тортата. Но както и да е. Самява от тортата, просто я помирисих без да исках си допря косата в нея, но както и да е. Здравейте, включвам се. Мисля, че 2 или 3 часа след последното снимане, защото спах. Сега часът е 5:30 и аз започвам да се оправям и имам 1 час, което е супер малко, защото трябва да си изкъпя косата, да я изсуша, да я изправя и да се гримирам и да си избера нещо да си облека, защото все още не съм го направила, така че първият етап – къпане. Вече си изкъпах и се облякох, като това няма да съм облечена по този начин. Просто сега, докато се оправям, ще бъда облечена така. И изкарах късмет, че днес точно е много топло. Буквално брат ми ще бъде с къси панталонки. Аз мисля да бъда с пола и да си взема някакъв дълъг панталон за всеки случай, защото все пак рождения ми ден ще бъде на морска гара. Там е по-хладно. Маля, наистина е много топло. Не знам как го оцелихме този ден. Но да, сега започвам. Продължавам всъщност да се оправям, като трябва да си изсуша косата. И както ви казах в началото на видеото, да я изправя. Игнорираме какво се случва зад мен. Просто в момента наистина много бързам. Сега ще изправя косата така. Да, това са ми нещата, съжалявам. Ето с тази термозащита ще си сложа. Първо не ви снимах продуктите, които използвам, защото мисля, че сложих прекалено много. Не ви снимах продуктите, които използвам, защото хора, това е много... защото много бързам и нямаше как просто. Добре, мисля, че толкова си е предостатъчно. За първ път използвам това, то по принцип е на мама, защото много рядко се случва да си изправя косата или да я накъдря, тъй като тя по принцип си е права и тук отгоре е леко начупена, така че в принцип и така не ми пречи да отида, но искам да се и поизправя малко. Не много, защото както виждате в момента е права, тъй като я суших. Така вече пресата се загрява и чакаме. Така, косата ми вече е готова, като мама ме изправи, разбира се. Не стана да се изправя. И сега трябва да започвам с грима, който може би ще стане за 15 минути, защото аз се гримирам много бързо, така че няма да има да бързам. Също така ще ви покажа и мейкъп туториал, така че хайде, трябва първо обаче си измия зъбите. Искам само да видите колко готино се вижда залеза в прозорците. Ето как бързам, значи имам 10 минути, даже по-малко от 10 минути по принцип, но да, ще се гримирам за 10. Очна линия може би няма да си правя и също така няма да бъда с пола. Първо започваме с мостела, както казах, че ще правя мейкъп туториал. Ще се опитам да е възможно най-кратък, тъй като по някой път си снимам такива мейкъп туториали, които не качвам. Просто така се оправям по-бързо, което е странно. Но остават прекалено дълги, така ще се опитам след това да го съкратя. Сложиш слънцезащита, нищо, че вече не е тъмно, просто, т.е. нищо, че вече не е светло, просто така ми изглежда много по-добре грима. Така че слагам слънцезащитата и използвам тази на Lancaster. Сега започвам с ето тези два коректора. Този го използвам за очите, а този за останалата част от лицето ми, тъй като е по-тъмен. Този на... Сега ми се хлъзгат ръцете от всичките тези кремове, които си сложих. Този коректор на L'Oreal ми е първия коректор. И си го купих преди около, не знам аз колко време, но беше скоро. Но в крайна сметка не е точно моят цвят на под очите и около очите като цяло,
Но на кожата, да, докато този доста добре ми седи ето тук. Изглежда много натурално, а този не ми харесва как става по очите. Леко все едно. Не знам как да ви го обясня, обаче тук ми се преизсушава от този коректор. Под очите почва тук да ми се белят кожи, докато с този нямам такъв проблем. Той е на Douglas. Първо ще блендна с пръст само и след това ще мина с Beauty Blender, тъй като така изглежда по-естествено и буквално все едно нямам нищо. И сега блендвам с Beauty Blender. Включих LED лампата, тъй като буквално светлината е отвратителна и не виждам какви ги върша. Сега след като приключих вече с слагането на коректор, почти виждам сега, когато светнах, че всъщност почти нищо не съм направила. Та сега ще сложим пудра, тъй като тази пудра, която сега ще ви кажа на Essence е толкова добра, не очаквах. Буквално струваше нещо от сорта на 5 лева, обаче цял ден държи грима. И просто много добре. И изглежда някакси още по-добре грима, когато съм с нея. Бръкнах си в окото. Както и да е, сега ще сложа на местата, на които имам коректор. Сигурно видяхте, че не си сложих тук на очите пудра, въпреки че имам коректор, защото от тази палитра на Douglas сега ще сложа ето този цвят. И не, те извикаха ме за нещо по тортата, тъй като пак ви казвам, баба я правеше и слага допълнително. Сега ще сложа от тези сенки на Catrice, които са много хубави. Ще си сложа ей тук, на очите, както по принцип. Очна линия да не правя, директно ще сложа спирала, тази ще отворя новата. Преди аз ви казах, че използвах същата, но сега ще си отворя новата. Предишната ми не е свършила напълно, но както и да е, между другото сенките изглеждат доста добре, обаче сега не се виждат, тъй като светлината е малко. Вече сме готови, виждате колко е хубава, въобще не спластява. Прави миглите дълги, но в същото време не ги прави тънки, а обемни. И сега слагам гел за вежди. Ето този отново на Essence. Хора, искам да ви кажа, че съм изненадана от Essence, тъй като техните продукти са си ефтини, а пък са доста добри. Имах едни видеа в TikTok, където оценявах техните Juicy Bomb и им дадох малко в повече ниска оценка. Всъщност са доста добри. Просто тогава разсъждението ми е било странно. Продължаваме с Essence. Ето този червил, гланц, не знам. И ще си сложа също така ето този, който преди беше прозрачен, но го смесих с червен Juicy Bomb. И едни сенки от ето тази палитра на Revolution, която сега ще използвам, за да си сложа руж. Така, сега ще сложа от ето този цвят, а цвета, който сложих в гланца е този и този. Мисля, че бяха. Този ми е тези двата са ми най-любимите от тази палитра. И тези също много ги харесвам. Като цяло палитрата си е доста добре. Така че сега смесвам тези двата цвята и като цяло съм готова. Харесвам и много как изглежда. Сега ще ви го покажа целият грим на по-хубава светлина, само да приключа. Сега ще си избера аутфита, като ви казах в началото, че ще бъда с пола, но няма да бъда с пола, ще бъда с едни къси панталонки, които сега ще ви покажа. Така, ето ги. Те са ми подарък за Коледа и са много хубави. И се мачват с сенките, така че слагам първо тях. Така, значи, сега ще сложа ето това. Мисля, че се води кроптоп, не знам. Не точно, но то може би няма да се вижда особено, тъй като ще съм с ето тази риза отгоре, така че сега ще си сложа и ризата, с която бях на рождения ден и на брат ми. Реално си казах... какви ги върша? Казах си, че ако не намеря риза, с която да бъда, като тази ми е малко ми е тясна, ще бъда ще крада от някой от на брат ми ризите, тъй като аз по принцип не нося и нямам чак толкова. В смисъл имам една-две. Вързах я по ето този начин.
тъй като не ми хареса. Даже ей така може би ще оставя. Не знам, може би ще я вържа наново, тъй като така много не ми харесва. Като цяло вече съм готова, обаче трябва да си избера и чанта. Пукна ми крака, извините. Постоянно ми пукат нещо ставите. Винаги е било така. Мисля да бъда с ето тази чанта, която видяхте, че ми подариха, обаче не знам дали си отива, тъй като обувките, с които ще бъда, имат бежаво, така че да, отново ме извикаха. После ще ви покажа обувките, но като цяло е това и сега ще ви се снимам на хубава светлина, за да може да ме види. Така, ето ме вече на по-хубава светлина, като сценките отново... Да, виждат се този път. Сега имам да довърша няколко тиктока, които снимах Baby, It's Your Birthday, този тренд, така че започвам да снимам. Какво искате от... Това е тортата, която аз направих лично за сестра ми за рождения й ден. Мисля, че много ще го оцени. Надявам се да го оценяваш, Адриана. Ами не го направи ти малко, обаче. Аз го направих. Добре, айде. Баба беше асистентка. Баба ти беше асистентка, добре. Благодаря, че изгледахте видеото. Благодаря на всички хора, които уважиха моя празник и които присъстваха на празненството на рождения ми ден. Още веднъж благодаря и за подаръците. И благодаря и на вас за пожелания в Инстаграм, тъй като някои хора ми пожелаха от вас. И тук искам да кажа нещо, и то е, че утре, тъй като това видео ще е качено на 30 ноември, т.е. днес. Снимам интрото и аутрото днес, в деня, в който вие ще го видите. Та ще има влогмас. Миналата година също имаше и по-миналата също имаше, значи с влогмас още от 2021. Но целият проблем е, че не успях да го обработя и може би имаше първите 12 дни или 15, но после го отлагах, че ще ги обработя и ще ги пусна на края на месеца и накрая, разбира се, когато планувам нещо и се разболях от шарка. Миналата година по коледните празници и по нова година бях с шарка. Беше ми доста неприятно, защото и брат ми беше болен от шарка и ние не я бяхме карали. Такива неща не обичам да споделям във влоговете си, тъй като това са такива гадни неща, но ви казвам защо не бях качила влогмас, но сега ще направя всичко възможно да си разпределя времето така, че да ми стига времето и да обработвам, тъй като това за мен не е лесно. Общо взето, благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало и отутре очаквайте влогмас. Не обещавам, че ще го довърша тази година, но ще се опитам. Затова обещавам, че ще се опитам. Вече даже съм си купила календар, който е с 25 дни, но утре ще разберете малко повече за влогмас. Чао!